Twice. Energia не вампири, пият текст от твоята енергия. Имам чувството, че към фей хора имам алергия. Що са енергия не вампири, ще им подаря честа. Не се притеснявайте, хейтери, добре са. Energia не вампири, пият текст от твоята енергия. Имам чувството, че към фей хора имам алергия. Що са енергия не вампири, ще им подаря честа. Искат да ме ядосат. Како? Хихи. Като ме хейтят са винаги тихи. Кво се лепеш? Знам, че ти си Влад Цепеш. Последна глътка на душа хейта кът хрътка. Играеш с моята аура. Жена ти Рубиня и Заура. По врата да ме хапе е мания. На гости в хотел Трансилвания. Баба ми не е лексир. Баба ми не е напинка. Студен парка Сибир. Роли на моята китка. Нямаш флекс, скин ти дрип идея. Къл, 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 къл. Енергията ми искаш да пиеш на екс. Къл, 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 къл. Нямаш флекс, дрип, скин ти идея. Къл, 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 къл. Енергията ми искаш да пиеш на екс. Къл, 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 къл. Енергия ни вампири, пият екс от моята енергия. Имам чувството, че към фей хора имам алергия. Що са енергия ни вампири, ще им подаря чест. Добре съм. Енергийни вампири, пият лек.